Бегам и сълцария, алмашионака под собой, да б се скусил он с мене. Инцеса му отговори, бежали крански е дома. Ламбърга, юнакията, прав пигам, пишите му лист. Дома пустина, все настран, пърдиря мене най-обран. Добил е Криштоф писънце, на тому мати рекла е, кам най-му сабла бою гре. Ходича има, бигам два, премагат хочеш ти оба. Леглей да те не змората, ак видиш нега три глави, три крайни нему пусто би, на средня найти сабла гре. Дуная ми дирял скок, сопър косило си окрок, бега му паде жлица з рок. Тако ще бегам, говорим, ал пойдева на гмайница, ал пойдева в равно поле, на пол женица жанира, на гмайн пастирци пасея, ми два па грева мед люди. Проти зде за дирята, за уши сми се опраснета, си нич не стрита худега, за другиш бегам залети, за Криштофу покаже при, му вендар силен не стори, ко третия скуп за дирията, огреб се добро почита, за вселей бой разлучита, и мирим Криштоф средния, и нему право глава взим. Без Дуная за то весим.
teče dole svetlice. Junak ti moški Lamberger, kaj ćeš imeti za tvoj dar, ko Lamberger odgovori. Na Kranjskem imam gradove tri, da b moji hočem lastni blizu.